Здравейте, приятели на Театрите.com. Намираме се в сатиричен театър Лев Константинов, където в следващите минути ще си говорим с актрисата Стефания Кочева. Разкажи ми за своята героиня в премиерната постановка Етърви, в която участваш. Моята героиня в Етърви е доста провокативна. Доста е... Хем хората са подготвени за нейното пристигане, хем имат някакви очаквания, но тя разбива очакванията им и всъщност не е това, не е това клише, което те очакват, като се чуе секретарка на шефа си, която е канена на много лично семейно събитие. Веднага хората си представят някакъв образ в главите си, но тя не е в това общоприето клише на секретарката на мъжа си, която флиртува с секретарката на мъжа си на шефа си, тя е приятелка с жена му и въпреки това флиртува с него. Влизаме в едно клише, като си го представим това нещо, но истината е малко по-различна. Не е точно това, доста провокативно и обаче провокативно по различен начин. Тоест, аз не искам да издавам много за героинята ми, защото ще бъде по-интересно. Винаги това беше много интересно на публиката ни, като на премиерната ни публика, която още нищо не очакват хората. И само моето появяване без нито една дума, те са в някакъв стъписват си, почват да се смеят само от вида на тази въпросна жена, защото всеки е очаквал един конкретен персонаж, но истината е малко по-различна. Тя разбива клишетата за секретарка. Разбива ги. Не само с външния си вид. Да. Играеш в детската пиеса "Новите дрехи на краля" на сцената на сатиричния театър. Каква е разликата вътрешно за теб в това да играеш пред възрастни и пред деца? И какво е усещането да се изправиш пред децата? Голяма разликата. Честно казано, това е първото ми детско представление, в което участвам. И много ме беше страх от тази малка публика. Малка, гигантска, обаче огромна. Много ме беше страх, защото ако не привлечеш вниманието на децата още в първите минути и ако не го задържиш до края, това може да е наистина кошмарно представление и за публиката, и за актьорите на сцената, защото децата почват да се разсейват, почват да си говорят, почват да престават да те слушат и това... Секунда само. Ако изпуснеш децата, това означава, че те ще си говорят по време на представлението, няма да внимават. Всъщност идеята е за тях да го направим, на тях да им е интересно, на тяхното внимание да привлечем. Също така не трябва да изпускаме пък прекалено много родителите, защото все пак някой ще ги заведе тези деца. Хубавото е, че нашето представление се води от 3 до 103 години. Имаме си такива закачки и за родителите в самия текст, в самата игра, в самото представление така беше поставено, умишлено, но децата изпълват с много енергия. Аз само като ми чуя смеха и като чуем, че сме ги хванали от самото начало. Хванали сме интереса им и вътрешно така почваме да се радваме. Ако те не се смеят, ако не говорят в началото, говорят, имам предвид да си коментират: принцеса, защото ми там има едни много големи прасета, те почват да се смеят. Ако не се смеят на прасенцата, каквото е на самото начало, да си викам: не, какво ще бъде. Също така е голямо предизвикателство, защото като в детска пиеса имаме много контакт с публиката и казваш: какво да правя, къде да го намеря принца, и така: ето го там, не го ли виждаш? И се почва едно, ти трябва хем да си говориш с тях, хем много да не ги слушаш, защото ти издават много неща от пиесата, защото ти имаш още да играеш, да търсиш, да се сблъскваш с други предизвикателства, докато откриеш, накрая, докато се открият накрая принц и принцесата. Те директно си казват: ето го там, зад онова преденце, ти не го ли виждаш? И ти трябва да почваш много да импровизираш, да можеш хем да ги слушаш, хем така ли, така, обаче в същото време да не изглеждаш като някой много, защото понякога мога да си мисля, че си много глупав там на сцената и как може да не го виж, аз нали ти казвам къде. Така че пред деца ето там е истинското майсторство, първо да не се, понякога ти става смешно, защото е толкова заразително се смеят, да запазиш самообладание, да си комуникираш с тях, да не им спускаш вниманието, да им правиш интересно, същото време да си общуваш с тях и същото време все пак, защото те много неща ти издават, да можеш да лавираш. Трудно е, но е много зареждащо. Аз много обичам, много ми харесва, като видя, че имам детски представления и така си казвам: това е един празник.
и всеки може да намери нещо за себе си, не, Всеки може. не само децата. Наука и за родителите, и за децата. Да. Категорично е това, да. Част от образите, в които влизаш, са на уверени жени с високо самочувствие. Ти такава ли си в живота? Уверена, да, зависи за какво говорим. Гледам да вървя в тая посока на увереността, но с високо самочувствие не бих казала. По-скоро не. Пак работя върху това по-скоро да е подплатено, а не просто високо, защото пък е много лошо един актьор да видиш на сцената, който няма самочувствие. Това е много е видимо и е много грозно. Не трябва да се случва така, не трябва да е подплатено при всички положения, не просто да е така високо самочувствие. Това нищо не носи на никого. Театърът е огледало на действителността и живота. Кои аспекти от тях улавяш в своите героини? Това е много странно, защото много пъти ми се е случвало, наистина да ми е като огледало, някакви ситуации, които съм преживявала, да ми се случат на сцената. По-скоро първо в живота, после на сцената. Някакси все едно сама си предизвиквам такива образи. Включително ми се е случвало да играя и обратната страна. Тоест, в живота съм била от едната страна, а другия човек, с който не съм могла да го разбера, бил другата, и ми се е случвало беше в един сериал, трябваше да изиграе се едно другия човек, все едно да си отговоря на някакви въпроси, които в живота ми, в ситуацията в живота ми не можех да си отговоря. Много е странно, много понякога мъчително, но при всички положения много терапевтично, защото не случайно ти се случват тези неща. Вярвам. И в този ред на мисли театърът дава отговори на много въпроси. Да, защото прекалено много анализираш, то си е като своеобразна терапия. Защото когато работим върху един текст, ние казваме, първите репетиции са репетиции на маса. Това е сядаш и четеш, разнищваш, четеш между редовете, какво са имали предвид. Понякога, ако не е заложено в самата пиеса за самия персонаж, някаква предистория, биография, ти си я намисляш, ако спрямо текста и спрямо персонажа, който, но ако не е заложено, ти трябва защото трябва да си отговориш на едни въпроси, които може публиката да не си ги задава, обаче ти няма може да убедително да пресъздадеш образа, ако ти не си ги задал. Затова ние толкова много разнищваме всяка една дума, толкова много анализ правим на персонажа, на текста, на другите персонажи. Ние присъстваме всички, това не са индивидуални репетиции. Всички присъстваме на анализа на цялата пиеса, на всички персонажи, така че това си е терапия. Това си е до голяма степен терапия. И наистина, особено с по-дълбоки, по-хубави текстове, можеш наистина много въпроси да си отговориш. Наистина. Как се чувстваш вечер след края на една постановка? Изтощена от емоции или по-скоро обратното заредена? Истината е, че минути след като свърши, се чувствам много заредена. Обаче, като ме отпусне адреналина, съм страшно изморена. Просто имам нужда наистина тишина. Това е начинът, по който аз така си почивам след представление. То е много странно. Наистина те зарежда. То публиката като една батерия, обаче също време и доста изсмуква от енергията, защото много енергия влагаш. Понякога са си доста физически натоварени представленията. Имам представления, в които не сядам, не само скачам, тичам, говоря непрекъснато и това си изморява и физически, освен психически. Психическото море е ясно. Но понякога физически си много изморя. Как си почиваш? Просто съм на тихо. Тишина, най-често така. Вкъщи си почивам най-добре. Говоря след представление, иначе умея да почивам и когато някъде сменя обстановката, някъде съм на почивка, така също се зареждам. Но след представление обичам да си седя вкъщи. Даже понякога трябва да излезем или имаме някакъв коктейл след някоя премиера и това допълнително ме изморява, предпочитам вкъщи. Какво ти дава театър на теб лично и какво е той за теб? Театъра дава и много притеснения. Да почнем с защото да не кажа само дава ми всичко. То също ти дава всичко, то ти дава пълната палитра от емоции. Дава ти много притеснения, много самокритика, много неувереност. Понякога си кажеш, добре, аз това мога ли да го правя ли добре. Дава ти
едни много въпроси задаваш вътрешни, дали се справяш както трябва, дали си на правилното място, дали даваш всичко от себе си, дали можеш по-добре, дали нещо не си, всички тези неща. Обаче, ти дава смисъл, дава ти друга гледна точка понякога, когато играеш някакъв човек, който е коренно различно от теб. Наистина ти дава другата гледна точка, защото пак казвам, ние много добре се подготвяме за някой персонаж, дори той да не ти харесва. Ти много трябва да му влезеш в обувките, в кожата, да го разбереш, да го заобичаш. Дори да е негативен, трябва да го заобичаш. Дава ти някаква смиреност, на мен ми дава. Но най-вече ми дава, изпълваме се страшно много любов, дава ми енергия, дори когато съм много изморена, след много дълги репетиции, дълго време сме репетирали премиери, представления, турнета и си казвам, искам просто да си почина. И да, имаш нужда от почивка, обаче буквално една седмица след това като наркотик искам, липсват ми хората, липсва ми гримьорната, липсва ми сцената, липсват ми хората, които обслужват цялото това нещо да се случи, защото ние без тях сме нищо, не сме само актьорите и режисьорите. Това са всички звена в театъра, всички ми липсват. Дава ми това бягство от реалността, което ми е, особено в днешно време, толкова ценно. Просто можеш да изключиш. Изключваш си мозъка от всичките притеснения, защото аз си изпитвам големи притеснения в обстановката световната, която се намираме. Това е нещо, което наистина мога да забравя напълно истински. Просто да си изключа главата, да вляза някъде, да вляза в този наш магичен свят. И смятам, че ние сме много привилегировани за това, че имаме това бягство. Поне за малко. Поне за малко просто да е така, да ти е спокойна душата. И е много хубаво и това е... Да, все повече го оценявам това нещо. Да влезеш в един по-различен свят. Да, по-хубав, магичен, наистина. Дори да играеш нещо много близко до реалния живот, ти пак си в този магичен свят. Трябваше ли да промениш нещо в себе си, когато стана актриса? Трябваше ли да промениш нещо в себе си, когато стана актриса? Основното нещо, което трябваше да променя, което този е процес дълъг, това е с самочувствието, с тази увереност, която малко по-смело да има във всичко, да се хвърля малко по-безотговорно през глава за някакви неща. Но най-вече това със самочувствието. Аз имах един преподавател, който ми казваше, много си личи, когато един актьор, една актриса е без самочувствие на сцената, привлича вниманието, но не по добрия начин. Трябва да работиш върху това, защото това не е добродетел, както като малки са ми учили. По-скромното. С течение на живота, времето, виждаме, че това не е добродетел, когато си много спит и притеснителен. Особено когато имаш какво да кажеш. По-добре да кажеш нещо, защото пък има прекалено много хора, които имат да кажат само лошо, те не се притесняват и го казват. Хората, които имат и хубави неща да кажат, те не трябва да бъдат притеснителни. За повечето хора любовта, независимо към какво е двигател, а кой е твоят такъв, твой вътрешен огън, какво те пали и те вдъхновява да вървиш напред с усмивка? Любовта, театъра, любовта към театъра, добротата, като виждам добри хора около себе си, добри постъпки, това много ме зарежда. Това е може би моят двигател, но да, ако трябва да се обобщи в една дума, е любовта. Да. В своя интервю споделяш, че подбираш много внимателно хората, с които общуваш и че трудно и бавно ги допускаш до себе си. Какво те кара да се довериш на някого и да ти стане близък? Най-вече се доверявам на интуицията си и ето някои хора пък много бързо ми влизат в живота, защото наистина цялата ми интуиция ги приветства. Някакси е така вътрешно много... Понеже се сещам тук за две нови актриси в театъра, които просто така се едно ги припознаваш от предишен живот, на приказка. Истината е, че когато най-много бариери имам, когато интуицията ми казва, ми дава негативни сигнали, обаче аз много искам. И така по-бавно става, все едно подхожда с доверие, имам бариери. По някакъв начин успявам да приемам този човек в живота си. Обаче, това е. Никога интуицията ми не ме е лъгала. Никога.
После разбирам защо съм имала тази съпротива в началото и защо ми е било толкова трудно. Просто трябва да човек да си слуша интуицията, ще разбирам, че на всеки човек му е вярна. Тя му е най-верния, така, най-истинския съвет. Не приятел, не роднина, вътрешно, просто да притихнеш и да чуеш вътрешното ти аз какво ще ти каже. Това ти е най-верният съветник. А тези бариери, които слагаме понякога дори подсъзнателно, на какво се дължат според теб? На характер, опит? Със сигурност и на опит. Ако имаш негативен опит в някакви, примерно в любовен план, ако си имал много неуспешни опити, естествено, че ще си по-предпазлив и ще си по-страхлив. То всичко идва от страха, то даже не е предпазливост, то е страх. Страх да не бъдеш наранен, да не бъдеш изоставен. Толкова е просто. Всички неща, дори да правим някакви други работи, дори да има други обяснения, всичко се свежда до тази думичка страх. Всъщност, противоположността на любовта не е омразата, а е страха. Любов, страх, това са двете противоположности. И това е. По-нагоре си говорихме за любовта, за движещия двигател на любовта и това, което те спира, е страха. Това са. Да. А как според теб може да се преодолее той? Ами, може би точно с това, да си слуша интуицията. Това е. Тя няма да излъже. Дори някой много да ти харесва на пръв поглед, това, че ти имаш някой, си кажеш, бре, какво мисля? Интуицията. Това е. Това е най-вярното нещо. Това съм се убедила поне за мен. Аз говоря за себе си и това е било при мен безпогрешно. Дори съм имала връзка случва ми се любовни взаимоотношения с човек, който в началото съм толкова много съпротивен, обаче ти го харесваш. Харесва ти, не да не го харесваш. Но има нещо, което много ти е трудно, се притесняваш как изглеждаш. Притеснението също така, дето външно почваш да се притесняваш как си застанал, как изглеждаш, какво казваш. Това не трябва да бъде никога. Любовта е свобода. Тя не трябва да бъде някой почва ли още от самото начало да те кара да се притесняваш за ето такива дребнички неща. Това е... Бягай на далече. Червен флаг. Бягай. Ужас. А как се справяш с негативното и трудностите? Като не бягам много от него. Това е иначе какво? Ще спасиш за малко, после пак ще те достигне. Трябва да си минеш през пътя, през препятствията, през уроците. Всичко е всичко се постига с минаване на някакви уроци. Ако не си минеш уроците, за какво си тук на този свят в крайна сметка. Това е. Ти ако не успееш сам да се пребориш страховете си, никой друг не може да го направи. Ако ще да имаш най-добрите верни родители, които е така ти седат на главата, даже по-зле би станал. Трябва да е така да те пуснат и да са някъде около теб, когато си в по-ранна възраст. Когато си по-късна партньори, ще приятели, ще са. Просто да знаеш са наоколо. Да имаш гръб. Да знаеш, че каквото и да стане, каквото и да се обърка, има на кого да се опреш, има кой да ти помогне, но ти трябва сам да минеш през тези неща. Да се предизвикаш, не да се криеш и да бягаш от трудностите. Тя ги има. Фалша и лъжата като че ли преобладават пред истинското. Кой ти помага да различиш едното от другото? Фалша и лъжата. Не знам. В моя свят много не преобладават те. Като че ли фалша и лъжата. Ако се има предвид това, че ние играем някакви неща и не е много истинско това, не съм много съгласна, защото актьора всъщност, чрез моите колеги, нали, един вид ние сме тук, събрали сме се едни професионални лъжци с дипломи. Обаче не е точно така, защото ако един актьор на сцената се качи и лъже, залъгва хората, фалшив е, прави се на нещо, което сега тук ще ви се направя на... Ето, да вземем конкретен пример, защото иначе така много... Аз трябва да изиграя една предизвикателна жена, аз тук ще ви се правя на предизвикателна, аз тук се правя на лоша, правя се на добра, правя се на нещо. Никой няма да ми повярва. Тоест, ти или влизаш с главата напред в това и го играеш и ти го съпреживяваш и го излъчваш. Също и в живота ти, понеже ние актьорите именно това сме учени, да не се правим на нещо, в който имитираш. Правиш се на или
наподобяваш нещо си, моментално губиш доверието на публиката. То е много, то е на много голямо мерило това, когато, както и в сериали, има някакви хора, които имитират плачене, имитират пиянство. Това пиян не се играе. Не знам дали не е това нужда, трябва да се напием. То си има други техники, не са свързани с буквално да се напиеш, но имитация на пиян, имитация на влюбен, имитация на плачене, на страдане. Моментално хората казват, това не е вярно, сочат го с пръсти, казват край. И те спират да ти вярват после, ако ще е гениални неща да направиш. Моя опит от моите приятели актьори, понеже ние толкова много сме учени на това, те в живота ми е много трудно да лъжат. Аз съм същата. Аз в момента, в който трябва нещо, защото ми се случва да лъжа, аз изчервявам и му чуш, че на челото ми го пише и винаги ме хващат. Затова не го и правя вече. Или много рядко ми се случва, но всеки път изпотявам се. Така, знам, че ще ме хванат, ако знам, че нещо не съм направила както трябва. И някой ме погледне само от поглед, без да ме пита, то да си го издавам. Тоест, ние сме много сме учени сме да бъдем истински. И то вече си идва като един условен рефлекс. Няма място при нас за фалш и лъжа. Ако има такива, защото естествено, че има, много бързо ги регистрираш точно по тези външните белези, за които говорихме до сега. Ти просто виждаш, че някой ти се опитва да ти пробута някаква имитация. То е колко можеш да излъжеш. Както публиката, така и хора от обкръжението. Тото моментално аз пускам това, дърпам аз шалтера там и този човек не му се сърди, просто спира да съществува за мен. Иначе в обкръжението, в живота, фалш и лъжата, аз просто не гледам натам. Гледам към истинските неща около себе си и в моя живот наистина преобладават истински хора и случвания, събития и всичко. Успяваш да го отделиш този фалш и лъжа в живота ти. Да, просто много, много бързо ги регистрирам и не му обръщам внимание. Може би заради това се трябваше да се замисля, че не търпя такива неща около себе си. А пък приятелите ми пък съвсем са много истински. А в какво вярваш? И в доброто. В добрите постъпки, в добрите думи. Ако имаш нещо хубаво да кажеш, кажи го. Ако толкова пък нямаш какво хубаво да кажеш, просто си замълчи. Човек трябва да знае и да разберем, че това понякога си замълчиш, не те прави безхарактерен или някакъв неутрален, правите просто добър човек. Защото естествено, че не всичко може да ни хареса, което е около нас, но не задължително винаги да си изказваме мнението. Това е нещо, което ме побърква. Защо всички трябва така да крещят едни усти, едни лоши работи, една критика от всякъде просто. За всичко. За всичко. От много манички, дренички неща до световни неща, които не можеш да разбираш пък от всичко, пък и да разбираш. Ако нямаш какво да кажеш, не винаги ти си иска мнението. Може да си го държи себе си. Просто да бъдем добри. Ако всеки човек прави по едно маничко добро нещо всеки ден, това не е клише, въобще не мисля, че е клише, защото ако всеки един нещо, много древно, дори само за него за още 2-3 човека направи нещо добро, представете ли си колко много добро ще има за един ден само? И това ще си вдигнем вибрацията на всички хора на планетата. Просто то само да си направим експеримент, един ден да направи всеки по едно умишлено добро дело, целенасочено, този ден ще се случат чудеса. Аз съм сигурна. Просто съм убедена в това. Вярвам в доброто. Това е безусловно. А според теб актьор ставаш или актьор се раждаш? Казват, че 99% талант и 99% труд. Това изречение ни посрещнаха в академията, когато влязохме. Казах, сега вие сте талантливи, но не си мислете, че може да легнете само на това. Адски много работа, това е занаят се учи, краде се там, каквото искаш го прави, но трябва, то е страшна дисциплина. Така че не е достатъчно само да се родиш с някакъв талант. Трябва задължително да го развиваш, защото няма да ти се получи, това е гарантирано. По-скоро можеш да нямаш кой знае какъв талант, да си изключително дисциплиниран и да правиш всичко, каквото трябва от теб. Там по-скоро може да се получи по-успешни неща, отколкото толкова просто един много талантлив човек легне и си разчита на някакъв талант, който отгоре му идва, но той има и други неща, не само това. Толкова беше само това. Ще е много лесно за много хора.
А какво мечтаеш да ти се случи още? В личен или в професионален план? Изобщо като цяло. Ам, В личен си мечтая за семейство, със сигурност. Това е нещо, което вече ми е така. Вече ми е... не ми е някаква фикс идея, но ми е така силно мечта, ако трябва да ми се случи, вече така се чувствам готова. А пък в професионален си мечтая за такива неща, да работя, да участвам, в които има смисъл, в които има кауза. Това смисъл звучи много така общо. Скоро излезе на София Филм Фест излезе един филм той е копродукция между България, Канада, Италия и Белгия. Нина Роза се казва, де се развива в България, по-голямата част от действието, предимно с български актьори, феноменалният Галин Стоев, който влиза в ролята на актьор. Феноменална роля прави. Гледах го съвсем скоро. Елена Атанасова от нашия театър играе. Ама си има много мъничко участие. То наистина е много малко, обаче аз се докоснах до тези хора, докоснах се до процеса, канадка и режисьорката. Самата атмосфера беше изключителна. Феноменални кадри има в този филм. Понеже го гледах съвсем скоро и съм много развълнувана, изключително добър. На практика български. Става въпрос за българска история в България. Основното действие се развива така, минати са през много български типични персонажи, без да ми се натрапват, без да тежат. Просто видях един български филм за българската действителност, който е много хубав, много леко поднесен, без да е през някакви розови очила. Не, просто перфектният баланс е постигнат и просто си мечтая за повече такива. Атмосферата, в която се докоснах до хората, до невероятния екип, които бяха предимно чужденци. Такава любов цареше на площадката. После резултата беше страхотен и виждаш, че има смисъл, че може и от българска история, от български сюжет да се случи нещо много вълнуващо, много истинско, много докосващо. Си мечтая за повече такива проекти. В киното, в телевизията, в театъра. Мечтая си просто за неща, които да се чувстваш удовлетворен, да се чувстваш, че си докоснал хората, че си им въздействал, че си помогнал на някого с това, което е преживял, дори да е комедия, няма никакво значение, ти пак можеш да докоснеш, да въздействаш, да промениш дори един ден на някой, да промениш нещо, да си каже, да му дадеш смелост, ако ще нещо да направи така и това да му промени. Дори деня, ако не е по-големи неща. За такива неща си мечтая. Пожелавам ти да ти се случи. Много благодаря. Много ти благодаря за това хубаво интервю. Аз също много благодаря.